Нестле. Добра храна, добър живот. Здравейте! Маги представя киш, ястие популярно във Франция. Аз съм Сандра и ще го приготвя за вас. За целта най-напред се приготвя тестото, като в голяма купа се смесват 175 грама брашно, 4 супени лъжици зехтин, 6 супени лъжици кисело мляко. От продуктите се омесва гладко тесто и се оставя за 10 минути в хладилник да стегне. Това е лесен начин да добиете лесно за разточване тесто. 10 минути на студено са му достатъчни, за да се втвърди и да го оформите с лекота. Полученото тесто се разточва и с него се покрива кръгла форма с диаметър 23 см, като стърчащите краища от ръба се отстраняват. Броколите се накъсват на розички и се пускат във вряща подсолена вода за 2 минути. След това се шокират в ледено студена вода, за да запазят свежия си зелен цвят. Струята студена вода спира напълно процеса на варене и това запазва цвета на зеленчука. Шунката се нарязва на купчета, а гъбите на полумесеци. Шунката, гъбите и броколите се изсипват върху разточеното тесто. В горещото прясно мляко се разтваря купче зеленчуков бульон Маги и щом той се разтвори, а млякото се охлади, се смесва с разбитите сурови яйца и сметаната. С получената смес внимателно се полива кишът и се пече на 190 градуса за половин час. Разрязва се след като се охлади, освен ако близките ви не са твърде лакоми от аромата на киша, който ще завладее цялата ви кухня.